доста интересна среща, в крайна сметка равен резултат, според теб отговаря ли на показаното на терена? Да, напълно, напълно сложно, два много силни отбора. Даже продължихме традицията миналата година, така мисля, че и тази година ние двата отбора, може би и Оптимист са доста силен отбор. Всички отбори са силни, но ще се борим така според мен за първо място. Имаше вариант все пак да вземете мача? Имаше вариант, ние возихме 4-1, обаче пък накрая заставихме с 2 гола. И даже смятам, че ни трябва да сме по-радостни от равенство в тези, както, по този начин, както се проведи в двоя. Предния път я попитах за твоята оценка за личното представяне, сега как е? Не, то е, някакси не е много хубаво да говориш сам за себе си. Самооценка? Добре, добре да кажем. Но пак казвам, много хубав матч, много здрав матч. Миналата година с този отбор се борихме до края. Последния кръг се реши първенството, имахме късмет, победихме ги. Ще видим по-нататък, но да... 4-1, защо допуснахте опак? Ами така, малки вратички. Много бързо се връщат головите, изключително бързо. Удар от всякъде може да мине и да влезе. Вкараха ни 2-3 почти за мен еднакви голови от корнер. Ние също вкарахме някакво по-така, мога да кажа, по-щастливи голови, но напълно заслужен резултат с равенство. Благодаря.